Подготовка за клип. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Габи и както виждате днес играем House Flipper. Понеже имах проблеми с GTA и затова не успях да играя, но все пак оправих GTA, така че скоро ще има клип на нея. А пък сега просто ще закупим някоя къща и ще я оправим. Къщата, която ще започне днес е ето тази. Тя е доста голяма, но както виждате и доста разбутана. Струва 131 000 долара, но това не ни притеснява, защото ние имаме доста пари, а след като я продадем ще имаме още повече, така че да се захващаме за работа. Тъй като къщата е по-голяма, отново ще я оправим на 2 епизода, а сега да се захванем с почистването, като тук някъде чувам боболечки. Ето ги къде лазят. Преди това обаче ще разпродам абсолютно всичко, защото естествено няма да използвам старите предмети. Врати, глупости, оле, ето тук имам мазе, знаеш какво? Тебе ще оставя тук да живееш, мазето. При гоблините да те изядат. О, тук имаме тайствена лаборатория. Това наистина мога да го направя като някаква лаборатория. Виж какви врати. Оле-ле, ма то тук има и баня и... Не. Абе, това да не е било на някой от казармата. What? Добре, няма значение. Аз продавам каквото видя. Ето така. Тук сега се връщам на първият етаж, с който ще се захваня днес, като ще оправим 3 стаи. What? Вижте! Тук има друг вход! Направо се нанасям да живея тук май. Готови сме с основната стая, която ще бъде всекидневна. Нея ще оставя малко по-просторна, защото не искам директно като се влезе да бъде пренатъпкано. Ще сложа едно диванче, някакви секции и други такива глупости. Освен това е много важно какъв цвят ще избера за нея, защото знаете, че цветът, който виждате първо, ви остава най-голямо впечатление. След което ще започнем и с ето тази стая, която е почти изчистена. Ще изчистим и банята, понеже тук лазят много, ама много боболечки. И така, после ще се заемем с ето тази, която ще бъде и последната за днешният епизод. Стигнахме до един голям проблем. Не можем да решим стената в какъв цвят да бъде, затова просто ще тестваме два цвята един до друг. И така ще преценим кой е по-добър. Така го вземем този, нали? Да. Добре, значи започваме го в този цвят. След като сме готови с боядисването, трябва да изберем и един хубав ламинат. Е, този кафявият ми изглежда добре. Я да го пробвам. Чакай. Добре седи със стената, нали? Такъв да го слагам. Да, давай. Така, пум. Това тук също. Опа. Мале, стаята колко е несиметрична. Просто формата е ужасна, но какво да се прави? Да, ето така, нека бъде. Бум. Тук също. А, това защо не го хвана, бе? Това тук. То като се сложи вратата няма да се вижда, но все пак. Сега както виждате имаме някакви мънички петънца, които преди не успях да видя, понеже той подът беше малко мръсен. А сега се виждат по-ясно и ще ги почистя. След като сме готови с ламината и стените, ще закупя и една хубава врата, която да бъде входна. Чакайте. Ето така. Ето тази. Секунда, само искам да видя. Добре, това е вътрешната страна. Ето. Чакай. Така.
И супер! Време е да започнем с обзавеждането, като първо ще изберем едно диванче. Преди да го избера обаче, на коя стена искаш да го лепна? Със сигурност няма как да е от тази тук. Но тази, тази или тази? И празната. Тази тук. Да. Така, което значи, че мога да избера малко по-дълъг диван. Да речем ето този. Добре, значи ще бъде бял. Ето тук го, опа, остана бе, защо не се постави. Така го поставям, изглежда добре. Сега ми трябва една малка масичка. Ще бъде ето тази стъклената, понеже нямаме голям избор, само две. А стъклената изглежда по-официална. Искам да я центрирам обаче. Да бъде точно. Опа, екстра. Следващото нещо, което мога да добавя в тази стая, са единствено цветя, картини и някакви малки шкафове, понеже, както виждате, навсякъде почти има врати или поне в по-голямата част от стаята. Така че да отидем към цветята и да си взема тези моите любимите. Ето такава, само че нека бъде с бяла саксия. Ще бъде поставена ето тук. От другата страна мога да поставя абсолютно същата. Само че ако мога да ги поставя естествено на едно и също място, ще бъде най-добре. Много обичам, когато ми е симетрично. Мисля, че са на едно и също или всъщност... Не, това е с една идея по-напред. Така, дърпам го назад. Отиде малко и на... Ясно обаче! Оле-ле, каква претенция съм само с тия неща. Така добре. Ето така, да. Идеално. Не мисля, че се нуждаем от повече цветя. Само тук около дивана ма е добре. Сега мога да си взема една ваза обаче и да я поставя на масичката. Ето тази с дялото ще бъде доста добре. Жалко, че не мога да сложа цветя във вазата, но ще си тъй празна. След което да се запътим и към малките шкафчета. Мале, мале. А, ето това. Так, чакай, така. Да. Ама това не се вижда дръжките. Или лави ли да са? Еми да. Е, то почти че... не се личат. Ама се личат. Чакай, ето. Глей. Еле, добре, претенцио. Правим го бяло. Само че къде да я поставя? Чакай, дай на другата страна. Не може. Ами ето тук ще го поставим. Няма иначе къде. Тък му ще бъде до задният вход и фронтално срещу предният. Сега, нека добавим. Завеси ще добавяме ли? Естествено. Ако мога обаче, защото знаеш, че понякога... Оу, давам и тук. Yeah. Така. Перфект. Само че са три. И на трита? Да. В бяло. Добре, шефе. Вуаля! Стана доста прилична стая. Дойде време и до любимият ми момент, в който аз ще направя някои промени, които няма да ви покажа, а ще ги покажа чак след като ги направя. И така, половин час работим по първата стая. Нека сега ви я покажа напълно завършена. Тук добавихме едно такова пухено топченце, върху което може да си сядате. Тези промени си ги знаете отпреди. Добавихме едно килимче, едно ъглово шкафче. Тук една свещичка и едно огледало. Друго няма да добавяме в стаята, понеже ще стане твърде претъпкано. Да не забравим и часовникът, който е изключително важен, тъкмо преди да излезете, за да видите колко е часа, за да си направите сметка как да действате. Другото нещо, което сменихме, са лампите. Добавихме ето тези и тук добавихме още една ето такава лампичка, която да бъде просто за красота. Като мога малко да я мръдна, защото точно закрива контактите. Ето така. Сега ще се вземем с ето тази стая, която ще направим кухня. Така, понеже тук трябва да направим хем да се готви, хем да се яде, понеже няма някой да седне там да яде в тази изискана стая. Та първо ще трябва да закупим кухнята, пък тогава да боядисаме, за да можем да преценим къде да сложим плочки и къде просто да боядисаме. Така, след дълго мислене стигнахме до изборът на ето тази мивка, като сега трябва само да определим цветовете й. Тейбълтопа е много важен. Ето това май ще изглежда добре, нали? Да. Сигурна си.
други квизове имаше. То, аз знам, че не си сигурна. Ето такова. Не. Въпреки, че на мен това ми хареса горе-долу. Да, това е горе-долу същото. Почти. Накрая имаме това. Те са почти еднакви. Добре, дай това. И това е бялото. Ама бяло не, защото като някой реже нещо и ще се цапа по този начин. Та... Чакай сега. Това... Мисля, че това ще е най-добре, да, нали? Е така. Така, купуваме мивката ето тук. Като сега, трябва да закупим и печка, и още един чифт шкафчета. Печката ще бъде ето тази, защото нямаме друг избор. Не мога да променя и цвета й, което не ми харесва, но какво да се прави? Нямаме избор. Абе, горе-долу си пасват и двете са тъмни, почти еднакви са. Тъй като няма шкафове, които са на тази височина и цветът не може да бъде същият, решихме така да оставим. А сега се нуждаем от един хладилник, който можем да намерим ето тук. Какво ще кажеш този път да вземем един огромен хладилник? Да, ще има много мяко. Само че какъв цвят да бъде той? Ами ето такъв. И този хладилник обаче ще го поставя тук, за да не заема място там до прозорците. Ето така. Нищо. Чакай, чакай! Имам страхотна идея, тъй като тя каза по-наляво. Аз мога да преместя това. Ето тук. И готово. Сега мога да закупя една голяма маса. Така че хората да седнат и да ядат нормално. Само че да видим колко големи маси се продават. Ето тази мисля, че е най-голямата. Ето така, в бяло ще бъде. Поставям я ето тук. И сега това, което трябва да направя е да закупя само столчета. Столчета за кухня. Ами трябва да ни бъде меко на газа. Така че ето тези са добри столчета. А не някой твърди и да ни е неудобно докато се храним. Тук поставим едно, имаше, по принцип, тук едно. Други смеко, защото това са за зелено. Да, виждам. Ето това. Да, е това. Ууу, ма той направо прекрасно, бе. Да, бе. Добре. Айде в кофата. Само харчим парите, но все тая. Все пак жена ми помага. Не е мъж. Ако беше мъж, щяхме да го направим много по-ефтино. Грозно. Кой го каза? Базикам се, така. Ох, ама мене ме сърби нещо. Добавяме, опа, един телевизор на стената. Защо винаги ги обръщате, мога да разбера. Ето така. Сега, отново е време за изненади, тъй че ще се върнем след мъничко. Готови сме с малките детайли, добавихме един абсорбатор, water heater, тук някакво кенче с храна, това е чайник, поставка за нощчета, кафе машина, след което имаме микровълнова и една картина. А, освен това, добавих лунички, които... Чакайте малко. Малко са криво наредени, но горе-долу в права линия са. Няма значение. И един огромен полилей над масата. В момента изглежда малко твърде светло, но не мога да го направя така, че едното само да седи включено, а другото не. И затова така се получава. Сега стигнахме до един от най-важните моменти, а именно цвета на стената и пода. И вуаля! Направихме една доста различна и интересна кухня от предните пъти. Следващата стая, в която ще правим ремонт, е спалнята. Нека продадем това изгнило легло и тези шкафчета, what the fuck.
Заекът си остана във въздуха. Тук са живяли извънземни преди това. Ами, оу, прозорците се нуждаят от много, много сериозно почистване. Да започваме! Готови сме с боядисването и почистването. Освен това забелязах, че полилеят е сложен отлично, тъй че него няма да го променям. А сега само трябва да обзаведем тази стая. Спряхме се на ето това гигантско легло, на което можем да си скачаме. Само трябва да внимаваме да не щупим матрака, понеже аз съм скачал и съм чупил и знам как стават нещата, тъй че не скачайте. След което естествено няма как да не закупим едно телевизорче на стената, все пак е спалня. Оу, за първи път си беше завъртя нормално. Браво. Сега обаче тук нямаме много пространство, където да добавя гардероб, което е малък проблем, но няма значение. Има, преди тук, това... Ами да, тук можем да наблъскаме някое малко гардеробче. Колко ли малко ще бъде то? Ами нека пробваме с това. Намерихме перфектният цвят и перфектният гардероб. Ще се опитам да наблъскам и едно малко шкафче под телевизора. Нека видя обаче кое ще бъде то. Ето това тук. В бяло, отново като гардероба. Ами супер, единствено телевизора ще го преместя така, че да бъде централно над него. Такива шкафчета сложи. Какви? Епа до... А, отстрани. Нощни шкафчета. Същите. Ето тези ъговите. Това е едното е с ляв, другото е с десен ъгъл. Само че да видим дали има в бяло, има. Нека всичко бъде в бяло. Олеле! Тук обаче от някъде се домъкна мръсотия. Боже, това, което аз не си почиствам, ме следва дори в игрите. Това не е добре. Ето, така, изглежда прекрасно. Тук сега можем да добавим и малки нощни лампички. Не, няма да стане работата. Ето това. Не, това е грозно, да имаш по-хубаво. Ето тези. Да. Или другите, ето тези. Не, не. Тези? Не. Ех, значи и това. Да. Добре. Очаквах да бъде по-голямо. Аз за това не исках да го купувам. Ето тъй. Супер. Изглежда фантастично. Сега ще закупим едно килимче. Като на мен лично, ето това ми ха. Ех, ти пък с тия малките. И по-малко е това. Но, това е малко. Ето. Ууу, идеалният килим. Еми, готови сме с спалнята, решихме да ня пренатъпкваме и добавихме само картини и едно DVD. Сега се захващаме с последното нещо, което е банята и тя е наистина много отвратителна, понеже тук има повече боболечки дори и от всеки дневната. Я не ме пипай! Мале, мисля, че банята стана най-яката от всички стаи. Тук имаме душ кабина. Стената стана невероятна.
Това килимче е много сладичко. Имаме си мивка с някакво корито, което не се вижда, понеже е твърде черно. Това огледа обаче не е сложено централно. Сега забелязах. Ето така. Туалетна хартия и едни лунички, които светят невероятно. Освен това сложих и штора, така че да не се вижда, когато си на туалетна. И хора, до тук ще приключваме с тази къща. Вече снимаме от час и половина и за тези час и половина успяхме да направим тази стая, тази невероятна кухня, която няма да срещнете никъде другаде. След което имаме тази доста интересна спалня, в която много бих искал да спя. И накрая много яката баня, която прилича на басейнче. Това ще бъде всичко от нас. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мисите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!